Znači, davam Vardy, Havertz, Jose Perez, ali se mnifam. 8-3 rating, lesno. Fucking Leia! Аз, аз говоря за вратаря. Ако пак на брат... Миналата година брат аз пакнах Мат Дохърти от Тоца. То беше най-тергичен. Да, и ти го пакна. А аз пакнах Попе от 18-ката. Смеете, всеки премьер лиг гарантиран паквам траш. Ако и тази година брат аз спас аутвам. Минус 3. Минус 2. Минус 1. 2. 1. Дао! Видели? Италия, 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 Италия искам! Локалте при мен! Локалте! Локалте! Франция! О! Даде ми гумис! Даде ми гумис! Най-хайредът! Айде! Говоря за нас! Не, говоря за нас! Пакнатите! Най-хайредът! Аз съм доволен, брат! На гумис съм доволен! Не използвай ме, пак съм доволен! Ей, фор старо скилов след това, бе! Фор старо скилов след това! Е, то няма джирици! Моя е 49, така. Бе, готови сме за Премьер Лиг. Затваряме с 43-мата. Затваряме с 43-мата. Брат, страх ме да го отворя. Страх ме. Страх ме. Затваря... Добре. Отваряме на... Аз казвам 3, 2, 1... Отваряй. Отварям. Не мога, брат. Момчета, аз умирам отвътре. Смисъл... Не искам Ендерсън. Не искам вратаря. Не искам вратаря. Моля те. 5. 4, 3, 2, 1. Варди! Не, защо Варди? Как Ендерсън? Не, не, как си пакна? Ме ми говорих по-добър Варди, няма да се опаквам. Варди! Не, не, дей. Еми, Варди! Аз няма какво да се оплача. А, те съм... А, те, уикът съм удихне, ще го ползвам тогава. Първо лек премиум, айде. Айде. Да може да стакнем играч от Висшата лига, хората. Светна. Светна. Бордове. Добре, кой е това? Сократис. Стабилен за SBC-та, някакво се оплача. Друго... Ехе, Йосен Триалер. Сега от тия премилик играчи ще направя гот апгрейд. Еде. Ако тук да ти възизен, буквално не знам. Светна. Това е интересно. Това ще е делифт. Вижте как знам, просто аз съм господ. Но и ти взе няма откажа. Хайде. Добре. Светне ли? Святка, аз се обръщам. Why you bully me? Добре. Обръщам се след 5, 4, 3, не знам да си да ръката. 2, 1. Чай, 4. Мале, викам си, видях си, викам ти, имам си за това. Томат! Джизус, помогни ми. Джизус, къстепсън. Глеб, бати, струка, лице имам. Па няма да е нищо с мен. Да бе, чай, това от арабската. Майко. Айсон 97! От голът апгрейд, ажда бе! Ще деча ли съм, брат? Айде бе, фаут, шибът, гот апгрейд. 200 така, мале, аз Куртуа го махам от всякъде, обаче ще играе на малко кемистри. О, Светна, да видим. Няма ти му сезон. Локаут е. Това е окей. Испанията, ай. Давид Силва. Това е интересно. Добре. Аз приемам. Съгласен съм. Колко струва Давид Силва? Е, 50, 40, някъде 30.